Здравейте! Днес, ето с помощта на тази топчица, ще ви покажа три упражнения, които може да ги правите вкъщи. Ако имате топка, която е надуваема, надули сте си и стои вкъщи и събира прах, може да я вземете сега и да направите следните три упражнения. Първото упражнение, което ще покажа, те и трите всъщност са за корем. Първото, поставяме краката на топката, ръцете на земята, като за лице вълкора. Качваме другия кръг, внимателно, пазете хубав баланс и от тук с прав гръб придърпваме краката към гърдите. Така, за първи път това упражнение, ако го правите, внимавайте много, защото баланса бързо се губи и е трудно да го задържиме. Така че внимавайте да не паднете, да се прибиете. Така, от него може да направите 3 серийки между 8 и 12 повторения, като винаги гледайте връщането на краката назад, както и дърпането на краката, самото движение на топката да става бавно. Така ще накара мускулите на корема ви да работят още по-силно. Другото упражнение, което ще направим, то е доста по-сложно. Изисква доста повече сила. Поставяте коленете на земята. От тук слагате горе-долу ръцете с леко свити лакти. Натискате топката хубаво и я изпъвате максимално до края. Трябва хубаво да намерите центъра на тежеста на топката. Ето така случая. Около средата на предмишниците да са на нея в началната позиция. Стягате дупето хубаво и от тук избутвате трупа напред. Стягате дупето, бутвате се ръцете. Отново движението е бавно. Колкото по-напред отивате, по-малка площ се намира на ръцете ви върху топката, толкова по-трудно става упражнението. Избутваме топката напред. Сега е далеч по-трудно, отколкото в първите няколко повторения, които направих. Така. Тук важно е пак да се прави бавно, контролирано упражнението. Ако ви ръби на коленете, може да сложите нещо меко, което да омекотява натиска, който се оказва. Така, от това упражнение пак може да варираме в бройките между 8 и 12 повторения. И третото упражнение, лягаме по гръб на земята, хващаме топчицата с крака, повдигаме, хващаме от тук, докосваме отново земята, връщаме към краката. Стремете се колкото може по-високо да хващате топката и да я вдигате. Така. От това последното упражнение, важното е топката да се дига високо нагоре, не просто да я прекарваме от ръцете към краката, а трябва да се повдигаме с трупа и хубаво да повдигаме трупа, докато стигнем до краката. Така ще го направим доста по-трудно упражнението. От него може да направим между 5 прехвърляния на топката и 10. Като едно прехвърляне броим, когато топката мине от краката към ръцете, докосне земята и отново се върна към краката. Това е едно повторение. Като за начало може да стартирате с 5, пак 3 серийки. Съвет от мене, въртете упражненията в кръг, започнете с първото, направете необходимата бройка или там, докъдето стигнете и виждате, че вече ви е прекалено трудно да пазите баланс или вече корема ви се е напомпал и не може да издържи повече. Минете на следващото упражнение и така, докато завъртите трите упражнения, починете в рамките на минута, минута и половина най-много и ги завършете между 3 и 5 пъти. Това е една лесна тренировка и ефективно натоварва корема. Може да я правите в домашни условия. Единственото нещо, което ви е нужно, е една такава топка.